Карлово ТВ прояви специален интерес към доктор Димчо Трувчев, който съвсем наскоро издаде своята трета книга с заглавие «Моето измерение». Тя ще бъде представена на 24 април в читалищния дом в Карлово по време на маратона на четенето. И ще започнем от там, че вие като ветеринарен лекар дълги години да споделите за вашата професия. Работили сте и в чужбина, и в България като лекар. За условията, имате ли тук добрата възможност за реализация? Това е моят въпрос към вас за вашата професия. Ами аз искам да благодаря най-напред за проявената заинтересованост към нашата обикновена особа, към мен и към моята съпруга Цвета, защото аз винаги поставям на еднакво ниво, независимо, че моето име фигурира върху книгите, особено върху третата книга, още повече тя активно участва в издаването, в подредбата, в оформлението и още повече дори в създаването на стиховете, защото нито едно стихотворение или пък някаква статия не е минала, т.е. не е влязла в книгата без нейното одобрение, т.е. тя е най-големият ми коректив в това отношение и не само, че е редактор, но просто е критик, много твърд критик, който не допуска никакви компромиси в творчеството ми. Ти си позволя да ви прекъсна, за да представим и вашата съпруга Цвета Трувчева, която е детски учител, в детска градина Гина Кунчева работи и естествено ще разговаряме и с двамата, но ще започнем с вас, за вашата професия, а след това ще помоля и Цвета да разкаже за нейната педагогическа практика. Аз бих си позволил да хвърля няколко штриха назад във времето в историята, защото малко е трудно да се обясни защо един ветеринарен лекар по професия пише книги, издава стихосбирки, пише стихове, публикува ги в много списания и вестници. Това може би си има своето обяснение и аз поне в дългите години го намирам в някои податки от моята родова история. Само ще хвърля две имена в пространството, които показват какъв е нашия род. Моя род е Трувчев, малко е сложен за произнасяне, произлизаме от Твърдица, това е Старопланински град в Стара планина. Бих казал, че още в по-стари времена нашия род слиза от Еленския Балкан. Какво е по-интересното, което иска да ви кажа, че един от моите предци, Начо Трувчев, става учител в класното училище в Клисура, още преди освобождението. Дори има интересен факт, че един от братите на Иван Вазов, генерал Георги Вазов, е бил заведен от брат си там в класното училище в Клисура, при даскал Начо, за да го учи в малките класове, още в началото. Като казахте Клисура, вие след като сте завършили ветеринарна медицина, да, сте били по разпределение. Разпределение бях Клисура, да, това съм изказал. Няма ни се случайно, да. Да, това и е. Да. Това ви срещна да. С Цвета, която е Карловка. Не. Ние се познаваме още отдавна, е много още преди да завърши аз образованието си, да. Но така ли е, че живота ни изпрати в Клисура и това е място, където аз също дооткрих моите корени. Там, освен този Начо Трувчев, негов последовател бил е и Христо Трувчев, който е активен участник в Априлското въстание и заедно с другите четници в Клисура си е бил за спасяването и за отбраната на Клисура. Така че това са някакви мои предци, които са били учители и може би те някакъв минимален ген са изпратили в моето развитие, т.е. да бъда аз нещо, въпреки че съм ветеринарен лекар, да мога да пиша стихове и да ми се дава някаква възможност да създавам литература. Това е едно кратко отклонение назад във времето. Иначе аз съм по професия ветеринарен лекар,
Дълги години, както казахте, работих в клисура, над 10 години, но с промените в демокрацията, с новите неща, с новите бъркоти, които се създадоха след 89-та година, съдбата ми изпрати в Испания. За добро или за лошо, там да продължа да работя. Нека да поговорим и за този период малко по-късно, а сега да чуем Цвет какво ще ни каже за нейната учителска професия. Моята учителска професия започва веднага любовта ми към преподаването, любовта ми към децата се проявява още веднага след като завърших Карловската гимназия. Аз съм карловка и намерението ми да уча за детски учител. Отидох в Стара Загора студентка и там се запознахме с Димчо, той студент ветеринарна медицина. Там се и оженихме. И след като той се дипломира по някаква случайност, но съдбата показва, че няма случайности на този свят, отидохме в клисура точно, където е бил коренът му и неговите предци. В клисура, когато отидохме, вече беше родена в Стара Загора първата ни дъщеря, в клисура след време се роди и второто ни дете, имаме две чудесни дъщери, вече големи. Голямата е ветеринарна медицина, малката икономика завърши и за сега всяка се стреми да се реализира успешно в живота. И така, завърших института за детски учителки в Стара Загора, след време реших, продължих задочно и в Пловдивския университет също завърших, магистратура взех. След време се явих на клас квалификация, получих втори клас квалификация като преподавател. И в клисура, когато бяхме, решихме да се устроим към Карлово. Да дойдем отново в родния ми град, тъй като Карлово ни влечеше, обичахме този град, макар че и клисура си го обичахме. И ето така стана, че построихме жилище в Карлово и се преместихме да живеем насам. Тук вече се явих на конкурс, когато в България за първи път въведоха конкурси за директори на учебни заведения. Точно същата година аз се явих на конкурс, спечелих конкурс и започнах работа като директор на детска градина номер 1, детска градина Васил Левски. Там продължих своята работа, обичах си професията. Но, както спомена той, дойде време, когато той тръгна за Испания. И аз по моя воля и желание стана така, че напуснах своята работа, за да отида при него, за да бъдем заедно. И там в Испания... Нека да разкажем сега за този период, колко години живяхте в Испания. Знам, че там сте основали българско училище, да. Направили сте асоциация, да, на, да, българите. Да. И това не е точно Испания, да, а испански остров, да, остров Майорка. Но вие ще кажете за този период, да, от вашия живот. Бих казал, че Испания познаваме както и България. Там премина доста голям период, 16 години общо. В началото работехме в една пътуваща изложба за декоративни животни, екзотични животни, с която ни се отдаде възможност да обиколим цяла Испания. Бих казал, че сме обиколили и опознали над 100 испански града. Освен това Португалия, цялата Португалия. После съдбата ни изпрати с тази изложба на Канарските острови. Там също при всичките 7 Канарски острови преминахме. И накрая, когато експозицията дойде на остров Майорка да представя своето изложение, ние решихме да останем. След 4 години работа в тази изложба, ние решихме да останем да живеем на едно място и да работим на това място. Това беше Майорка. И на остров Майорка останахме още 12 години да живеем и да работим. Там в годините много неща сме направили, но най-впечатляващи, бих казал, през 2008 година ние създадохме заедно с още 4 наши сподвижници Асоциация на българите на Майорка, а в последствие също и училище, българско училище, което да подсуни деца в началото от първи до четвърти, а след това
и до 12 клас за деца, които са на българи емигранти в Испания, в Майорка по-специално, да изучават български език и литература, география и история на България. Това училище продължава и до днес да работи и да функционира перфектно. И също към тази асоциация с много голям успех в цяла Европа, бих казал, създали танцов състав, който беше оборудван с носии от България и в който разнася славата ни по всички места на цялата испанска земя със своите песни и танци. Така че това са малка част от нещата, които успяхме да направим с неимоверно голям труд, защото в началото държавата ни нямаше специална политика за училищата, които се създаваха извън граница. Ние със собствени средства от България сме взимали и сме носили учебници, помагала, за да може да функционира това училище. Създавали сме условия там със средства наши и на родителите на децата да се намери място, където да бъде подслонено това училище, да бъде оборудвано с пособия, с които да може да функционира нормално. Така че доста усилия положихме, но тези усилия ни създават едно такова усещане за много приятно усещане, което ни дава силите да продължим напред, че ние сме оставили нещо за децата, които са извън България, защото напоследък слушаме по телевизора, че казват някакво ново възраждане на българите извън граница. Това е, което ние го поставим като някакво начало. Вярвам, че ще даде плодове и бих казал, че България чрез тях винаги ще съществува където и да бъде, нали, чрез тези песни, танци, чрез училищата, чрез български език и българското слово, което ние успяхме да посеем на тази испанска земя. Спомням си, в този период вие явно сте... Носталгията по България била голяма и на двамата, защото постоянно изпращахте стихове за Карлово, за България, за героите на България, да, за историята на България. И мисля, че в този период излезе вашата първа книга «Размисли на глас». Да. Това е поетична книга с много родолюбиви стихове. Цвети, какво си спомняш ти от живота в Испания? Страдаше ли за Карлово? И понеже, нали, сме в предаването, поканихте ни да гостуваме в това предаване нещо лично. Нещо лично съвсем кратко ще открехна. Аз обичах моята професия тук в България, децата си, но когато той тръгна, той имаше намерение действително да бъде само за една година. Нямаше намерение да оставаме толкова години в Испания. Но когато съдбата нещо ти е предначертала, когато нещо ти очаква, и колкото и да иска, човек не може да я спре, не може да прекъсне това, което го очаква. И така, преди още да тръгна за Испания, интересно беше, че в детската градина, където бях, една майка на дете от детската градина предсказа някои неща, които доста не вярвах в тях, но всичко се сбъдна. Тя ми каза, че ще отида при него и няма да бъда една година и няма да бъда като на гости, както аз мислих, че ще отида за 2 месеца на гости. Тя каза, вас ви очаква там нещо различно, нещо по-голямо. Ти ще отидеш и ще останеш при него години наред. Той ще бъде също години наред. Ще бъдете като притегателен център за българите в Испания, там където сте. Това беше толкова странно за мен и невероятно. Опонирах, не вярвах, но действително това се случи. Тя тогава ми каза, той ще започне да пише. А до този момент той не беше написал нито едно стихотворение. Аз бях в България и много странно ми беше как той ще започне да пише. И тя ми каза, коледната картичка, която получи преди няколко дни, дай ми я. И аз, когато я подадох, понеже тя беше дошла в домът ми, бях наистина изненадана и тя каза, ето от тук се започва. Сега започва да пише. Той ще пише в най-трудния, в класическия стих, в който малко хора пишат. Стихотворенията му ще бъдат перфектно издържани. С колкото срички, така ми каза, започни първия, във всяко стихотворение, с колкото срички започни първия ред, така ми обясни, ако са 12, през ред 12 ще бъдат до края, ако втория ред
започне, да речем, с 8 срички, примерно, през ред всичките 8 ще бъде до края и казва, творбите му няма да бъдат обикновени. Във всяко едно стихотворение той ще завършва така, как вижда бъдещето. Но не това бъдеще, което ние си пожелаваме или си мечтаем, а реалното бъдеще, което той действително го усеща като сила, която му помага да пише твоите творби. И стиховете за България завършват така, как вижда бъдещето на България. Ако погледнете в тази книга, моето измерение, много впечатляващо е стихотворението «Защо ли да сме емигранти», което има невероятен завършен. «Защо ли да сме емигранти? И вече коя ли година да сме по света квартиранти, далече от дом и родина?» Чини от устата на топа и стреляни право камада, се пръснахме тъй по Европа, в Америка, чак до Канада. Оставихме къщи и моти, самотна земята ни плаче. Поимащи или богати, дали ще се върнем обаче? А бяхме едни оптимисти, че туй ни съдбата отрежда. България като туристи днес идваме с плаха надежда. Но колко ли още години ще тъпчем в това емигрантство, без близки или без роднини, живот да създаваме странство. България, там сме принесли в училища и магазини. Хуро, ръченица и песни се чувстват като домакини. Децата ни вече не знаят коя ли е тяхна родина, тук тази или пък оная, където живеят в чужбина. В България кой ще се върне завинаги или на гости, живота си за да обърне или да положи тук кости? Но всичките те я обичат и в мислите тичат към нея, че българи те се наричат, където и днес да живеят. Навярно ще дойде година в света емигранти да няма, на всичките обща родина ще стане земята голяма. Но нека поне до тогава отритнати или приети, утеха да им остава написана в тези куплети. И действително... И кое ви накара да се върнете в България и то окончателно? Да, там много ни се чудиха приятели, познати, всички, понеже всичките ни инвестиции бяха в тази сграда, той да построи ветеринарна клиника и отгоре да се преместим, за да живеем. Всички се чудиха, знаеха, че бяхме реализирани там, знаеха, че се чувствахме добре, но родния корен ни влечеше. Любовта към България, защото знаем България, че е свещена земя, че от тук са тръгнало човечеството, първите цивилизации. Знаем какво е под краката ни, знаем какво има заровено в тази земя. Знаем силния български дух и това, което нас ни зарежда тук. Да, тези творби той започна да пише в Испания и както му предсказаха, така и стана, че той пише на всякаква тематика. Няма нещо, което на някаква тема той да не е писал или да не може да пише. Публикации има и в Испания, и България, включително той може да ви каже, че когато замина, той не знаеше една дума испански. А в тази книга има стихове на испански, вече писани от него. В момента подготвям и нова книга, която може би до година или по-рано ще излезне. Също ще има цикъл с испански стихове, макар и малко поместени, както и тук няколко. Но той да ви разкаже. Третата ти книга е със заглавие «Моето измерение». В нея, наред с поезия, има и проза, има и публицистика. Кое е твоето измерение все пак? Моето измерение е съвсем обикновено нещо. То е това място, където аз влизам с моите стихове. Това е
тази картина, която съм обрисувал в стихотворението «Моето измерение», което е началото на моята книга, там е картината на хубавия живот, картината на доброто, картината на чистотата, на истината, на добрите хора, на правилните неща. Това е моето измерение. Там се чувствам най-добре и вярвам, че това е измерението, в което всички хора трябва да живеят на земята. Без лъжа, без омраза, без отрицание, без злоба. Аз ще ви прочита само мотото на моята книга, което съм сложил на тази втора корица. Човекът желае добре да живее. И някой успява, а друг не умее. Но само когато добро се постига, без капчица завист или пък интрига, ще има и право, ще може и нека добре да живее до края човекът. Това е моя мисъл, която смятам, че е смисъл на всичко, което съм написал в тази книга и във всички книги. Смисъл е на моето измерение, смисъл е на живота, който хората трябва да живеят, за да няма лоши неща по земята, за да няма войни, за да няма убийства, за да има само праведен живот, да има само благоденствие за всички, бих казал, не само за отделни хора. Това е, което ме влече да изкажа в книги това, което смятам за правилно в живота. Това е моето измерение, което си позволих тук в тази книга, с формата на стиховите в поезията, с формата на прозата в статиите, които съм поместил, и всичко това взето заедно е една публицистика, която съм публикувал в много вестници, списания, България, в чужбина, тук в Карлово съм публикувал, в Испания, в вестника на българите на Майорка, Нова дума, в и други списания. Така че опитвах се по този начин да дам гласност на това, което смятам, че е правилно, и който има очи и уши да види и да чуе, и да, ако не е друго, поне да му донесе малко удоволствие, приятни мигови, съкровено чувство за душата. Това са нещата, които също са хубави и които ги желая на всеки, който може да се докосне до тези неща. И в потвърждение на това да спомена, когато излезна книгата, позволихме си да изпратим в пликови доста книги за Испания, за чужбина, до различни наши познати, съмишленици и хора, с които сме работили, приятели. И впечатляващо е, че телефоните непрекъснато звънят. И много хора казват: Димчо, четем и плачем. Толкова ни развълнува с това, което вътре си написал. Много хора сякаш чувстват, че това, което е писал, е писал за тях. Радваме се, че е докоснал сърцата на хората, и това, за да разплачеш читателя, значи наистина си написал някаква нещо чисто искрено, което му е помогнал да промени нещичко в себе си, или пък поне да му помогне в живота за нещо по-добре да направи за България, за хората. Когато първите две книги излезнаха от печат, Размисли на глас и Посвещения, през 2004 година изпратихме двете книжки до Евтим Евтимов, светла памет, на големия поет, който за жалост вече не е сред нас. И той пожела, обади ни се по телефона и каза: когато дойдете в България, искам да ви видя непременно. И на нашата среща той каза така: момче, не те познавам откъде си, но едно ще ти кажа. Всяка година на мен ми изпращат около стотина стихосбирки. Около стотина, дори се впечатлихме, че толкова много хора пишат поезия в България. Но знаеш ли, от тези стотина само на пръстите на двете ръце може да се едва на пръстите на двете ръце може да се побират стойностните. Мога да ти кажа, че и двете ти книги са сред тях. Много са стойностни, много са чисти. И му пожела: продължавай, пиши. Може би това му беше един стимул той да ни прекъсва и да продължава да пише в годините.